О, здравейте, пичове, VBOX, YouTube, зависи къде ще качвам клипа, не знам къде ще качвам клипа. И започваме да играем мапа в буркани, в смисъл, да, в буркани, в буркани. Защото самия мапа се казва Survivor in Jar, демек, оцеляване в буркани. Така. И с мен е Сола, виждате, глупав скин. Здравейте всички. Къв глупав скин, така. И сега ще почнем да оцеляваме. И първото, което е да изкопим малко дърво, да си направим кирки. Не, трябва ни такова. Абе, първо дървото взимай. Да. Жълто. И да ви кажа, клиповете няма да са много дълги, защото все още в VBOX нямам значката cool и не мога да качвам по-дълги, в смисъл клипове с повече памет. Аз ти предлагам да оставим листата да паднат сами, да не ги трошиме. Ма не, то виж сега, те падат и без такова, гледай сега. Ето вижте, даже още от първото ми падна една финанчица. Да оставам ли малко шугаркейн като градинка тук? Да бе, да. Ама не, ние всъщност троши за сидове, троши. Добре, троши. Аз ще си направя кирка. Не. Аз значи да троша листата. Да бе, да. И явно долу има спаунер. Чувам паяци. Да. Да, но само едно това решение. Окей. Омага. Бачка, после трябва да идем да видим останалите буркани. Али, навън горе там какво е? Да, нямам. Оптифайн. Не знам да... Али, чакай, съм го така. Ще направя чест. За какво като имам енда? Ма фен да си вижда само твоите неща. Значи да па не го извада. Али, трябва ми едно дърво. Тук има вътре в чест. О, супер. Направи такова. Да се направя кирка и да почна да... Чакай, аз имам мен шугаркейн, чакай ще остава него. Чакай, направи си кирка, ако искаш. Аз отивам с моите велика кирка да копавам на далеко. Сиц. Чакай, да ще всички останали сидове. Да белкче да си ги взимаме или да ги оставим тук? Остави си там. Ще качвам в описанието на всеки клип следващата част. В смисъл като кача следващата част и в описанието на предната. Аре да вземе. Ще сложа линк. И ще гледате. Защото клиповете няма да са по много време. По 10 на 15 минути максимум. Добре, айде да почнем да копаме нещо. Нали това правя, да. Чакай, къде съм? Нека да надесно. Чакай, ела копи по мене, човек. С какво да копам с ръка? Чакай. Дръж. Дай кобълстон да направя киркането. Аз за това отидех. Дай ми тази старата. И аз разбира се букутите взимам старата работа. Моя. Сам бе. Близко сме, чувам го. Той е тук някакви... Да, я го чувам. Ма не го изкопавай, трябва ни место. Его е. Да. Не го изкопавай. Аз мисля сега къде сме? Сигурно над него някак. Кол. Супер. И аз намерих. Аз предлагам толкова да го изгрифваме яко, да намерим абсолютно всичко. Да. Дали ще има диаманти и нещо, баба. Би трябвало. Скрит. Значи, само това. Трябва да оставим само дървото нали отгоре. Так му... Ще направим някаква мина. Къбълстон. Я направи меч, явно ще ни трябва меч тук за тия паци. Добре, сега ще дойда. Стой само. Обаче... Аз ще направя един, да знаеш. Дърво, имаме дърво. Аз ще направя два меча. Ма тука... Добре. Направих два меча. Там има... Ела, дръж. Има недър. Дай да влизам. Айде да влизаме. Чакай да имам още много. Не, нямаме торчове. Стой да направя 4 торчи поне. Имаш ли кол? Аз имам бая. Имам 4. Ще ми стигне, стой. Ама звука просто е някакъв нетърпим. Айде какво да го трошим или да си дигаме на него? Дигам. За какво ни е?
Доколкото видях, има и с вилиджери някакви. Дано има нещо около. Ето ги. Почваме ли ги? Ще влизаме ли? Да. Ще си и на тебе. Направо рипа ми не мога да се запара. Аз ще се бъгна от чест. Стой. Така. Влизи, аз ще слагам торчовете, да ги биеш. Беге, мен ще маста. Бе, не ми съмре. Аре, влизи. Чак. Слагай торчове. Майко. Каква напрегната битка просто. Охо. Я. Взимай всичко. Пшеницата я запази. Мелон. Охо, си садиме разни работи явно. Айде да мутка бастона, да го вземем. Да, бе, абсолютно всичко трябва да вземем. Аз с тази кирка ще има си играя. Трябва да намерим нещо айран, дама. Не мога, изкопа грешното. Тук къде си бях почнал да си копа. Али, оттам виждам колко. Имаш ли на представа колко буркана или там каквото е? И са тук. Колко буркана са? Не знам, доста. Ако щитаме и с овцете и... Ей, струши ми се кирката, не мога. Дай се Не мога, вика. Беги в кови. Беги си направи много. Аз съм бая гладен. Ами, като видиш, че трябва да умираш, сложиш си нещата в честа и умири. Пишете ми. О, дали не съм глупав. Слагам мухи кобълстон да си направя кирка. И се чуда, що не става. Еми за сега няма съмре, ама още малко и вече ще почне да ме бие за храна. Сигурно общо всичкото оцеляване в буркани, понеже снимам по 10 на минути един клип. Лапки се намерих, ама няма да го изкопам. Диаманти! Ма нямаме арен. Още диаманти! Сад. Тук има още диаманти. Бях почнал да казвам, че ще са някъде около 20 на епизода по 10-15 минути. Дали някой по-изобщо ще има търпението да ги гледа толкова време? Не знам, има някои сервайвери, къде един епизод е по 20 минути. Още диаманти! Какво става тук, бе, човек? Омага. Още диаманти, аз намерих. Обаче аз садам, няма с какво да ги изкупам, така да ги гледам. Омага. Айрон! Айрон, намерих. Взимай и почвай. Тук при спаунър има на две места, да знаеш. Слагам един торч. И отивам да... Това просто е много ужасно да гледаш диамантите, да не мога ги изкопаш. Нема с какво да изкопам айрон, чупих си кирката. Идвам и... Чакай, ела. Къде? Ела тук. Изкопам. Тук съм намерил малко диамантчета, прости. Ето още диаманти и еги е там горе. Аз там имам точно 3 крокодила да си направя една кирка, ама не мога да се кача. Ела ми струши такова, че не мога да се кача, бе. Тук после ела да си ги добереш. Къде? Тук ли? Да, не мога да се кача. В направо честовете ги струшите да си ги направим горе. Да си ги сложим после. Това да правя? Чест ли? Да, бе. Да го струшим да си го вземем горе. Добре, само да довърша мъх кобълстон. Как си направя. Омага, почна да си я правя без да съм си спекал това нищо. Ние нямаме бе такова също. Между другото, само да... въглища. Между другото, само да спомена, видяли сме, че има коментар на един от клиповете, не един от клиповете, то само един за сега. Още диаманти. Видяли сме коментара, но просто ние вече не играме в Warcraft и нямаме желание просто да покажем. Не, всъщност играме в Warcraft, ама... Злато. Но играме по-малко. Ще ви покажем като свършим... Поредицата. Да, тази поредица, която... 20 на епизода, няма да е много. Така, между другото трябва да заседим фиданки. Трябва нещо почна да правим, не помня какво. Да. Ела, тук просто е пълно с диаманти, бе, човек. Аз направо ми светнах очите. Сега трябва да си изпеча това. Че сгреших, служих печката до повието. Въглищите таят ли ти още? Не, има 18 съм ги служил. Човек, тук на 4 места сигурно виждам диаманти направо и си подивявам. И като взема, като си направя айрон кирката. Не се ли изпече това железо? Спра клипа и ще почна да направя втори смисъл. Да, Ето, то вече минали времето. Още малко.
ще ми се А. конвентира прекалено много време. А па аз няма да го спирам да правя кой знае какво. Само спирам и пускам пак като нещо като паузичка. А ти не можеш едно да ги навържиш в един голям клип тия части. Няма кой го гледа този голям клип. Няма смисъл. Еми аз с мушка Кобълстона съм готов, само диамантите да чакат.